Не развивам нашата служба грей кариеризма. Какво бе? Знаеш ли? Какво бе? Еми, много мръсни думи. Няма нито една! Слушай сега, нашата служба грей кариеризма. Кенефи по хотели денонощно чистех аз. Работник хигиена там се казва тук у нас. Започнах като последния чистач. И шеф ми беше някакъв марляч. На хотела името сега дори не помня, но Кенефа беше в ужасна форма. Лайната ти достига до уши. Уханието яко те души. Пълно без мухи, с изкъртени врати и мръсни думички цъфтят по препиканите стени с късмър пучкат на пальон. И се прати по души. Фекалиите слагах вред на хилядите души. Някой срава калинара! Не зная как пред толкова много хора. Друг намерил шкурка и с фантазия добра. Не зная как забърсал своята дупка. Ред и драйфъл и олял, друг чик и е плъскал. Пъхала пък са се били, чак мазилката разбили. А в женския кенеф ликни ни пръснати навред. Сутиени и бикини съм намирал на партиди. Но човек, що ми искам, може да се развива. След дълъг стаж разбрах, че се открива. Човека по лайното и лайното по човека, а по всичките лайна. Сега дай за обществото, характеристиките тук са пет. Форма, мирис, цвят, калибър и релеф. Разцветките са разнообразни за различния хотел. Нюансите са много, една факториал. Спръчкано директно с колойно. Работническо скъпано и зло. Навито на руло. Пълно с месо класическо, просташко или пък на нужното ниво. Аз мога да позная всеки по обувките дори. Особено ако е стъпил в сраното преди. Съвсем наскоро нашето началство вяра в мен в конкурсното начало. Курса с три езика за Шерадон държах. С лайнарите се борих и пред тях успях. Но и там пърдят и там миришат арабските, на кои приличат черните са хъдрави. Източните дръпнати с фотоклетка писуари. Ти пикаеш, що те гали. От това не ми олеква, винаги е срал човек. Но човек, що почне веднъж да се развива, структурата на лайното също прогресира. Моето първо беше свито и сърдито, а сега е някак едро и авторитетно. Кво искаш ти? Това е българския Висоцки за мен. Втората моя забележка е, че видях за първи път български човек, който да чете книга. Без да ползва интернет и тем подобни. Ти си носи литература. За си. И може би това няма отношение. С
Сега в главата на всеки какво има, няма да разглеждаме. Но мерси за песните, които са страшни. Благодаря, благодаря, книгата си беше тук, така че направи. Давай, давай! Аз не разбирам, че той не се снима.